И какво става, хора? Аз съм Пертълград и днес сме в PP Elitecraft с ветерана Тим, или по-точно Владо. Да, същия. И днеска ще представя една томбола. Ето с full set, full match, 3 лек и ранг Legend. Той има Repair, Kit Legend, Тъпахер, Back, Feet и право на 5 хромита. Томболата ще бъде изтеглена, когато има най-малко 20 коментара, 20 записани. Нужно са да се запишете, нужно да напишете кой на чертата, запис, номера и името в сървъра и да се абонирате с мен. И това е. И да, до скоро.